Здравейте! Днес ще ви представя 9 идиома на английски език и техните съответствия на български език. 1. We were in stitches. Смяхме се до пукване. 2. He was in bits. Той бе разпокъсан, разбит от болка, душевна болка. 3. That's just the tip of the iceberg. Това е само черешката на тортата. 4. She didn't mince her words. Тя не си мереше приказките. 5. The research is full of holes. Изследването е пълно от пукнатини. 6. You are putting words into my mouth. Слагаш думи в устата ми. Казваш каквото съм искал да кажа. 7. I couldn't get a word in edgeways. Не можах да взема думата от теб. 8. Don't beat about the bush. Говори без заобиколки. 9. Can you get to the point? Отново говори без заобиколки. Кажи това, което искаш да кажеш. Основната ти идея. Thank you for watching. За повече информация и безплатна консултация във връзка с вашето ниво по английски език и потребностите ви от общ и професионален английски, моля пишете на eslforpros@gmail.com или се обадете на 0876 957 021. Goodbye!